На колата не се качваш. Ще падне капака и ще те прибие. Здравейте, приятели! Насочи телефона към мен. Здравейте! Ела, пускай музиката. Хайде, дай. Увеличи. Увеличи. Приятели, извинявам се. Стой. Гледайте да е грубничката. Виж паче какво играе. Я играйте с него. Абе, Не скота. айде, ти си ме снимай. Хайде, играй. Това ти снима в TikTok. Значи снимай го. Не снимай, Марио. Гледаш към тук. Така. Марио, па на друга музика. Ела, снимайте ме. Айде да те. Как го видя, много странно. Айде друга музика. Айде с това видеоклип приключва.